коя система и кой с какво трябва да администрира реално, за да може да работи. Ако възприемем, че това има един данъчен склад. Начина на движение на стоките вътре. За вход единственият начин, по който може да получите стока е с бившото название ПАТ. Това е бившото название, сега е ЕАД. Какво се прави общо взето за вход и за изход? Като под изхода има два варианта. Изход с ЕАД и с ЕАД. Какво означава това? ПАТ означава придружителен административен документ, ЕАД означава електронен административен документ. Едно и също е, просто в момента основният документ е по електронен път, който се приключва и се обработва от няколко системи. Първата основна система, в която трябва да се направи регистрация в страна, е системата EMCS. Система EMCS е европейска система за движение на акцизни стоки с отложено плащане. Всеки данъчен склад с този уникален номер, който получавате в лиценза на данъчен склад и на лицензоносителя, има съответно с това юзернейм и парола, с която влиза вътре. И там се регистрира с електронен подпис, които преди това са обявени. За действието на подписите се прави с подписа на собственика на фирмата, която е лицензоносител. Да. Това съм го обяснил. Да. С две думи казвам. Ако имаме друг данъчен склад, без значение къде се намира, говорим данъчен склад на територията на Европейския съюз, като по това се визира и друг данъчен склад на територията на България. Единственият начин да вкараш стока тук е с ЕАД. Този склад влиза в неговия акаунт в EMCS, пуска едно на ЕАД, което е насочено към номера на вашия лиценз. В момента, в който вие получите стоката, тук трябва да влезете вътре и да приключите този документ. Като за това нещо имате и срокове. Така че това е сравнително се прави бързо в момента да формираме и след... Аз съм 4 часа и нещо такова, след като да се разтовари, моментално трябва да бъде приключен ЕАД-то. Това... След като се разтовари. И може ли въпроси да задаваме, докато говориш? Ако искаш да приключиш, пак после ги. Аз си забравя въпроса, макар е. Добре, айде така по-добре. Да не си загубиш мисълта. Да. Там има полета, в които вие дали се съгласявате с количеството изпратено, защото в ЕАД има количество, качество, акциз. До момента, в който вие не го се съгласите, акциза все още е обезпечен от банковата гаранция на склада изпращач. В момента, в който вие потвърдите, че това нещо е на ваша територия и вие сте го властили като стока, моментално това нещо отпада като ангажимент към изпращач и вече се зачислява, вие отговаряте за... Да, в смисъл тогава обезпечава се прехвърля към вашата банкова гаранция. Това е ЕАД. Е в тази система. Сега, тук имаме още една система, която се намира тук, която система, и това е едната основна ситуация. После имаме TAC Store Gen. Това е програма, която е локална тук на компютъра, с която преписвате, то освен, че го има в една система, това е в електронен вид, това е част от придружаващите документи за движение на стоката на хартиен носител. Хартиеният носител се влиза в програма TAC Store Gen, която представлява това нещо. Влиза се вътре и се прави въвеждане. Въвеждане в склада и извеждане в склада. Това
принципно погледнато е на складова програма. Имаш вход и изход. И вече по-специфичното е, че е направена по изискване на агенция Митници и специфични документи. Въвеждането става списък с документи за въвеждане. В вашия случай, защото все още нямате никакво въвеждане, няма никакъв документ въведен. И съответно, от тук има ръководство за самата програма, как се въвежда, как се извежда тези неща. Две думи казано, въвеждането това е ЕАД от хартиения носител в TaxStoreGen. Ето, тук. TaxStoreGen разпечатва един път този документ за вход. Втори път генерира XML файл. Който XML файл е информацията от EAD. С този XML файл, това е EAD, го приключвате в MCS. С този XML файл имаме още една система. Казана BACIS. Тук си влизате пак, трябва да имате собствени юзери. Сега влизате в BACIS и XML файла за вход го зареждате в BACIS и го подписвате с електронен подпис. Всъщност това е нещо, което аз направила. Кое? Преди защото въртелката да почна да правя. Кое? Към това Значи BACIS работи от 2 месеца, нали? Това няма как да сте го правили. добре, а тогава... Значи MCS е системата, която работи доста преди това. В смисъл, тя е направена от Европейския съюз. Просто е преведена дори сайта на MCS системата, защото е веб базирана. В нея не се влиза тук, сървърите не са и в България, а са в чужбина. Просто за всяка членка на Европейския съюз има преведен на съответния език, защото ти получаваш EAD модът ти е от Румъния. Там де склада изпращач, който изпраща за вашия данъчество. Което означава, че той се влиза през румънската митница в EMCS системата, въвежда EAD-то с получател Култура Суворово и Култура Суворово, като пристигне тук, трябва да го потвърди, че е получено това нещо. Отделно, това е Европейски съюз. Система. Тук е БГ. Същата подобна система, само че едната така, другата така и се прави едно и също нещо няколко пъти. TaxStoreGen, освен че ви разпечатва документа след като са го написани, генерира XML файл, който XML файл се зарежда в BACIS и се изпраща в BACIS. Нали, пак се подписва с електронния подпис. Това е процедурата за вход, която трябва да се изпълни. Като тук преждевременно от това разтоварване имаме и DAS. На български го пиша, но по принцип се пише на английски, означава Depot Automation System. Това е системата, която пък управлява кантар. Вие съответно, за да тази система работи в синхронизация с TaxStoreGen, качвате на кантара камиона. Мерите го първи път, това ще ви обясни как се прави колегата след малко. Мерите го първи път, отивате, разтоварвате си го в резервуарите, връщате, мерите го втори път в разликата между двете мерения, се генерира самия документ, който е стокова разписка за получаване. Да, генерира стокова разписка. Тази стокова разписка автоматично информацията от нея се синхронизира в TaxStoreGen, която част от тези два документа, които на хартия и в XML формат се попълва от DAS. Останалата част, вече вие си я дочеквате, спадащи видите, защото именно тук в XML файл се генерира уникален номер на транзакция, която се генерира от DAS, защото DAS управлява тук, управлява и икунка. Коце! Да, се управлява
Къде е кантара? Ето. Там където пише ком. Кан. Добре, шегувам се. Така. Ще стане малко по-живо видео. Този кантар, нали, аз тук в иконка се праща през иконка номер на регистрационното средство. Име на фирмата преводач, изпращач, получател, ясно, нали, че данъчен склад. Всичките тия неща влизат през DAS в иконка. Попълва се в една процесорна платка, която това нещо го прави там по определен формат и го праща автоматично. И после това, понеже тук е пратено, как автоматично влиза в TAX Store Gen, това е цялата информация, първо да не я преписвате на ръка. Второ, за да може да генерира точна информация, да се изключи човешкия фактор за XML файл, защото това после влиза в BATSIS. BATSIS-а, тия си го, нали, агенция Митни си го гледат нон-стоп, отделно през TAX Store Gen, ето тук, имат веб достъп, с който гледат и реално на DAS документите. И гледат всеки един документ, нали, могат да проверят по 3 различни начина. В смисъл, могат да го видят през иконка, през веб достъпа, през BATSIS-а и в MCS системата. Веб базирания достъп до Tax Store Gen за кого е? За митница? Тук е за митница, да. Да, аз да направя първо. Да. Не, аз ти я направих просто на тези да. Аз бях администратора. Листа, да. Аз после на тях им правих... Да, и ми смени паролата и стана проблем, и после пак я навърна същата, за да не става толкова. Да. Спомня, защото го изрови. Нали. Така. DAS генерира тук, от тук идва в XML, влизате в BATSIS, приключвате, тук си влизате директно, ръчно няма никакви автоматични неща. Си приключвате това нещо, там вие си виждате, примерно, стоката може да не е снимана, но вече в EMCS системата, като влезете, виждате, че чакате стоки с какви количества. Какво точно изпратено? Да, защото, примерно, да кажем, ето сега, началника купува 15 камиона, ама купува 4 от тук, 5 от там, нали, тия два склада, където е купил от тук. Нали, те си ги пускат всичките падове за адепта, за камионите. И те се качват тази система. Ти като си влезеш, си виждаш, че имаш камиони 3 жидолата тук, 4 от там и ги чакаш. Който той ти трябва да ги преключи, за да ти изчезнат от това меню. Не съм го виждал. Аз не е българския систем. Това са тия двете системи, свои базирани системи, за които за да имаш достъп до тях и да правиш нещо, трябва да си данъчен. Помагал съм от общо култура. По принцип и двете системи имат достатъчно много изписане и ръководство, ето тук за това отвори. В сайта на агенция Митници. Значи тук някой сега трябва да седне и да си ги разчъткат тия неща. Нашия изклад в момента няма... Има. Това ама или... Ама кой част от нещата... Към кого да се обърна? Към митница, за да получа достъп или? Не, тя трябва да ти я направи, ти като си напишеш номера вече на данъчен склад. Там нататък ти иска подписите, които си ги декларирал. С тия подписи, които си декларирал, за да авторизира още веднъж, трябва да се ползва собствените на фирмата, нали? Да каже тия 4 подписа, които там са чакащи, да авторизирам, да влизат и да правят еди какво и там нататък да почна да го правя. Това съм го правил преди една година към един друг данъчен склад. Просто им помагах на девойки там да влезат в част. Идеята е, че влизаш в това, има и акцизи. Ето тук. И тук са всичките системи. Ето, MCS и система BATSIS за подаване на АД. Тук има тестов BATSIS, в който мога да влезеш и да се опитваш да си ровиш, нали, да си създадат документи и такива неща. Защото, примерно, до сега... Не е отделно, както нещо. Ето тук е карти и вход. И ние можем ли да влезем? Ми пише инсталиране на драйвер. Потребителя няма право за отчетане, запис на устройство с системен драйвер не може да бъде завършено. А това за да се случи, за трябва да се вкара тук електронен подпис. Предполагам. Ма кой? Към кого се обърна за помощ по това? Към никой не може да се обърнеш за помощ, просто това да прочетеш. Няма съпорт от държава. Тук си пише всичко. Ето на 15.10.2020 няма да работи. Система BATSIS се подава. Тук имаш аварийния режим. Има по принцип тези девойки, които водят или господа, обикновено са девойки, водят или данъчни складове,
Ти като вече сега имаш лиценз, трябва да се организираш, да видиш. Има 2-3 фирми, които водят лектори от агенция Митници. Има тия всеки ново въведение в родни системи и така нататък. Примерно през 2 месеца има такива лекции, как се работи с тия системи и така нататък. И там си ходят девойките, организира се от тия фирми. Плаща се един курс за обучение, тиеш и присъстваш и те ти дават и материали и съответно с и лекции се носят на училище, за въвеждане на някаква система, как някакви специфики на водене на различните типове данъчни склади, защото ние в момента тук визираме данъчен склад за енергийни продукти, ама те са някакво типа. Може да данъчен склад за цигари, за алкохол и другите типове акцизни стоки. Мисълта ми е, че от тук ти е входа за БАЦ. ТМЦС система. Тук си пише, нали, в смисъл, имаш презентация на система. За БАЦ си от тук, а за МЦС откъде? Пак от тук. Да, ето, система за движение на контрол на акцизни стоки означава МЦС. European е CA Customs, S е System, M какво е, не знам. European Система за движение. Movement. European Movement of Custom. Та ясно, добре. Движение. Виж, 1 януари 1997 с създаване на вътрешен пазар, свободно движение на стоки. Да, ясно, ще четем документация и ще се съобразяваме. Ясно. Тия неща трябва някакви да се не са да си. Да бе, ще четем и няма проблем. Мога ги прочете един-два пъти, нали, после като ги прочете,